Повода за днешното събиране проистича от изборния кодекс, а именно член 196 алинея 3. Това е за определяне на реда за представяне на кандидатите, които са регистрирани в Общинска избирателна комисия Добрич, за участие в диспутите в регионалните радио и телевизионни центрове. Като представителите на медиите знаят, че формите, форматите, екипите ги договаряте с самите политически партии и коалиции, които ще участват в изборите. С наше решение 53 от 24 септември ние определихме и процедурата, по която да се проведе този жребий, като единственото нещо, което си позволихме, за да можем цялата Общинска избирателна комисия да вземем участие, е всеки, аз ще изтеглям от едната кутия, която е с надпис Сойк Добрич, името на член от Общинска избирателна комисия, който ще пристъпи към тегляне от другата кутия, където са партиите, коалициите, местните коалиции, регистрирали кандидатски листи за участие в изборите на 29 октомври 2023 година. И последователността на изтегляне определя последователността за участие в диспутите. Мисля, че обясних процедурата. И да започваме. Първият член на ОИК, който ще изтегли политическа партия. Красимир Милков. Правото. Първи. Калина Даскалова. Възраждане. Говори се протокол. Виждате нашия експерт е тук, който говори протокол. До вечера ще се произнесем и с решение. Семра, назви плюс тема. Левицата. Номер 3, нали така? 3. Даниела Денчева. Местната коалиция. ДБГ и ТНА, НДСВ, СДГ, НЕ и ВМРО, БДН. БНД. Следващия колега е Александрина Желязкова. Граждани за общината. Цонка Енчева. Партия на зелените. Дарина Колева. Движение за права и свободи. Косена Костова. Партия Консервативна България. Димчо Илиев. Партия ГЕРБ. Александрина Желязкова.
някои колеги ще имат по два пъти. Коалиция Алтернатива на гражданите. Красимир Милков. Коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. Екатерина Даскалова. Последно. БСП за България. Така, днес изтеглиха номерата в бюлетините. Ние до вечера ще се произнесем с решение. Имаме една местна коалиция, на която ще дадем номер. Мога да пожелая на всички успех.